Продайте ми тази химикалка. Невероятна химикалка, тя е само за професионалисти, тя е... Продайте ми я. Хубава химикалка. С нея можете да записвате мислите си, за да... Редовният номер на хората, които нямат опит как се продава, е, че се опитват да обясняват през характеристиките на продукта. Голямата грешка, която се прави в така известното видео "Продай ми този химикал". Вместо това, едно от първите неща, които трябва да се запита е: кога е последния път, когато ползвахте химикал? Колко често всъщност ползвате химикал? Нещо важно ли подписвате или пишете с него? Започвам да задавам въпроси, за да разбера кога го ползват, дали го ползват и каква е предходната опитност и за какво точно му е необходимо на клиента. Така, чрез задаване на въпроси, аз започвам да идентифицирам нуждата и оттам мога да започна да продавам химикала на самия човек. Последвай ни за повече, за да разкриваме все повече тайни за това как да продаваш адекватно.